Българинът Александър Вайсилов пропътува хиляди километри, за да присъства на честването на рождението на академик Николай Хайтов в София. Вайсилов живее от няколко десетилетия в Австрия, прогонен от комунистите. Ако не беше телевизия, която за мен е университет, която за мен е будител, телевизия СКАТ, аз нямаше да знам нищо за Николай Хайтов. Благодарение на телевизия СКАТ, благодарение на нейните управници, смели управници, господин Валерий Симеонов и Данчо Хаджиев, аз имах удоволствието, честа и пламъка, който се събуди в мене, защото само те имаха смелостта през онова време да пуснат и да ни образоват кой е Хайтов, филмите за него, цялото му творчество. Моите спомени от Николай Хайтов като преподавател във висше учебно заведение беха го поканили един път и другарите очакват той да каже нещо лошо за детството. Казва, как е минало вашето детство? Какво ще кажете за детството? Той казва, детството на децата е винаги щастливо, когато имат добри родители. Какво му трябва на едно дете? Казва, да си играе. Една филия и свобода. Дори на 78 години Александър Вайсилов показва, че патриотизма няма възраст и родолюбието е до последен дъх.